А пред специалните ни пратеници евродепутатът Елена Йончева обяви, че приема номинацията си от ДПС като признание за всичко, което е постигнала в Европейския парламент. Тя уточни, че ДПС има воля за промени и с техните евродепутати мислят в една посока. Йончева добави, че е имало още две предложения от други партии. Господин Пеймски ми се обади, има покани на среща в сградата на българския парламент. И аз бях много изненадана, че той е много в течение на моята работа и то с големи детайли. И когато отправи това предложение към мен да бъда номинирана, става дума само за номинации на този етап, аз наистина поставих своите условия и казах, че ще помисля, но първо трябва да имам възможност да продължа всички тези теми, които съм започнала в Европейския парламент. Цялото интервю на Диана Радева с евродепутата Елена Йончева гледайте утре сутрин в Добро утро Европа след 8 часа.